Това не е продукт, не е игра, не е мода. Това е колода, която идва, когато си готов да се върнеш към себе си. Сибила не казва бъдещето, тя ти припомня, че вече го усещаш. Всяка колода идва с ритуал и лично послание от мен. Не ти я изпращам, призовавам я в теб. Ако чуваш това, значи вече си призован. Ако усещаш нейния глас, тя вече те е намерила. Колодата Сибила е налична, с ритуал, с думи, които са само за теб. Поръчай своята.